Тук картите показват жена с много силна водна или земна енергия. Възможно е да е рак, скорпион, риби или телец, дева, козирог, слънчев знак или асцендент. По описанието ми излиза човек, който не е шумен и не търси постоянно внимание, но наблюдава много. Може да е с потъмна коса или естествен тъмен нюанс, дълбок поглед, по-спокойно и студено излъчване. Не е от хората, които показват веднага какво чувстват. Осмица мечове и висшата жрица показват, че този човек често пази всичко в себе си. Може да изглежда дистанциран, но вътрешно се сравнява с теб постоянно. Осмица чаши показва и енергия на отдалечаване. Възможно е това да е човек, който вече не е толкова близо до теб, но все още следи какво се случва в живота ти. Може да проверява профилите ти, да слуша какво се говори за теб или тайно да се интересува как се развиват отношенията ти. Четворка пентакли показва силна ревност към твоята женска енергия, начина по който хората те забелязват или вниманието, което получаваш. Тук има усещане, че този човек трудно приема, че ти притежаваш нещо естествено, което не може да бъде копирано.